Няма разместване в подредбата на шесте партии, които влизат в следващия парламент, при обработени близо 99% от протоколите. За първи път раздават РНК ваксини на личните лекари в София. Те ще получат по 4 флакона, т.е. 32 дози, което според тях е крайно недостатъчно. Все още са недостатъчно и това означава, че тук не може да се направи график. Кога ще има още дози? Във Франция Стад Дю Франс ще се превърне в вакцинационен център. Очакванията са това да ускори процеса на имунизация. Посвета и у нас на обяд започва Добър ден. Вече са обработени 99% от протоколите на секционните комисии. Как върви предаването на изборните книжа в Централната избирателна комисия, ще ни каже сега Милена Кирова. Здравей, Милена! Добър ден от Централната избирателна комисия. Оживлението по коридорите тук в ЦИК става все по-голямо, защото продължават да пристигат членовете на районни избирателни комисии от цялата страна. До този момент са предадени протоколите на 17 районни избирателни комисии. Очаква се да пристигнат още 14, което най-вероятно ще стане още в рамките на днешния ден, за да може да се направи така нареченото повторно въвеждане на данните и окончателните изборни резултати да бъдат представени пред обществото в срок. Иначе няма изненади, няма и размествания в резултатите от изборите. 6 политически сили намират място в следващия парламент. На първо място това е коалицията ГЕРБ-СДС, следвана от Има такъв народ, БСП. Четвъртата политическа сила е ДПС, следвана от Демократична България и Изправи се, мутри вън. Днес от Централната избирателна комисия съобщиха, че около 30% от протоколите, които те са разгледали, имат грешки. Преди минути обясниха и какъв е пътя на един протокол, след като секционната комисия го попълни и предаде в районната избирателна комисия. Този протокол, данните от него се въвеждат в компютър и ако там вече светне една червена лампа, че има грешка, протоколът се връща обратно на секционната комисия, за да може тя да си поправи грешките някъде при изчисленията. След това отново се дава в районната избирателна комисия, а тя изважда разпечатка, че това е правилен протокол. След като се съберат всички протоколи от секционните комисии, районната комисия идва тук в ЦИК и започва повторното въвеждане на данните. На практика данните от протоколите се въвеждат за втори път в компютъра и се сравняват резултатите веднъж от въведеното в районната избирателна комисия и веднъж от въведеното тук в Централната избирателна комисия. И ако вече и тук се намери някаква грешка, Централната избирателна комисия се събира, разглежда конкретния случай, за да може тази грешка да бъде отстранена. Как коментираха грешките днес от Централната избирателна комисия и от Обществения съвет към нея, вижте. Освен, че беше смесено машинното и хартиеното гласуване, не беше обмислено как потоците, които гласуват с машини и с хартиени бюлетини, по някакъв начин да бъдат обособени, така че след това отчетите да бъдат лесни. Стигна се до този комбиниран протокол, който с тази проверка, поправка в закона, аз не виждам как можеше вече на един много скорошен етап да бъде избегнато. Толкова сложно провеждане на този смесен избор, без секционните комисии да имаха възможност да пипнат машините поне седмица по-рано, това беше рисково. До сега въведените от тези 13 районни избирателни комисии, въпреки опасенията на някои председатели, че ще има много сгрешени протоколи, много грешки, около 30% ще бъде необходимо да се направи анализ на несъответствията по отношение на тези грешки, които има в секционните протоколи. Иначе от Централната избирателна комисия са на мнение, че ще успеят в срок да съобщят и имената на новите 240 народни представители.
Благодаря ти за включването, Милена. Не можем да сме доволни от резултата, коментира вота на българите пред БНТ Трифон Панчев от изпълнителното бюро на БСП. Той оправда част от лошото представяне с преливане на гласове в други формации. Социалистите няма да се коалират с ГЕРБ, но ще застанат зад правителство на промяната. За да участват обаче, трябва да бъдат поканени, каза още Трифон Панчев. Ние в момента сме в позиция да поставяме условия и да даваме посоката. Българският избирател ни е подредил на мястото, на което се намираме, и ние трябва да осъзнаем нашата роля. Да, нашата роля може да е на балансьор, но първо трябва някой да поиска нашата помощ. Ние няма да се самопоканим и няма на всяка цена да се опитваме да участваме в властта. Струпването на хора при приемането на изборните книжа в нощта на вота, без спазване на никакви мерки, не би трябвало да доведе до рязък скок на заболелите от коронавирус. Мнението е на заместник-председателя на Българския лекарски съюз, доктор Николай Брънзалов. Според него, повечето хора от избирателните комисии би трябвало да са вакцинирани или преболедували COVID. Това са хора с по-високо ниво на имунитета и едва ли ще доведе до по-висока заболеваемост. Така мисля аз. А в крайна сметка, по времето на изборния процес, действително всички мерки противоепидемични, които трябваше да бъдат взети, те бяха взети. И всичко опира до човека. Тези хора им е осигурено всичко необходимо, за да спазват мерките. А те, ако не ги спазват, това зависи от тях. Голяма част от тях са вакцинирани. Много труд се положи, за да бъдат предоставени всички възможности за дезинфектанти, коридори и така нататък. Но това, което зависи от индивида, ние не можем да го наложим. 3860 са новозаразените с коронавирус за последното денонощие при направени общо 19210 теста. От тях 20% са положителните проби. За първи път личните лекари получават РНК ваксини. Те трябва да използват за имунизация на възрастните и хората с хронични заболявания. В София се раздават по общо 32 дози Pfizer и Moderna. Пред здравната инспекция отново имаше опашки от лични лекари. Репортаж на Алеша Шаламанов и оператора Николай Балкански. Раздаването на ваксините в София започна около 9 часа. Час по-рано лекарите се наредиха на опашка. По Фейсбук влиза много често и доктор Миндов пише, че от 9 часа ваксиниран, че никаква информация нямам друга и си изстрелях. Правих закуска вкъщи, но зарязах всичко и дойдох. Имаше имейл 18 часа с нощи. Все още са недостатъчно и това означава, че тук не може да се направи график. Здравната инспекция раздава по 8500 дози от ваксината на Pfizer и Moderna на семейните лекари. Почти цяла нощ сме работили. Беше изпратен имейл с необходимите документи, които да бъдат попълнени предварително, за да не се създава напрежение, струпване. 20 минути след 9 часа първите на опашката си получиха ваксините. 2 флакона Pfizer и 2 флакона Moderna. Не, до никъде. Над 200. Със сигурност очакваме още много ваксини да дойдат, така че ще се наситят всички кабинети и центрове и ще има за всички. РНК ваксините, които получават личните лекари, трябва да се поставят на хронично болните и хората над 65 години. Аз повечето съм ги ваксинирал и мисля, че трябва да си продължим по същия начин. Да има зелени коридори при нас, да се обявят и да се ваксинират всички желащи. Аз лично ще вакцинирам само хора, които са с сериозни хронични заболявания, защото те са поставени под висок риск. Много от тях не искаха да отидат на зелените коридори. Малко след като получи първите дози, доктор Николова имунизира семейство Халаджови и двамата с хронични заболявания и чакат от месец РНК ваксина. Чувствам се добре. Нямам проблеми за сега. Дано на нямам. Смятам, че това е в световен мащаб единственият път, по който може да се спасим, така да го наречем. Флаконът с РНК ваксина трябва да се използва до 6 часа след отварянето. Общо практикуващите лекари във Варна очакват да получат РНК ваксини. Списъци с желаещи да се имунизират са подадени в регионалната здравна инспекция. От днес и там трябва да започне вакцинирането на хронично болните и хората над 65 години. От Варна сега включваме Нора Бочева с подробности.
Добър ден! Намираме се пред имунизационния кабинет на РЗИ и Варна, където и сами може да видите колко са желаещите да бъдат вакцинирани в този час. Късно снощи във Варна са пристигнали 195 флакона от ваксината на Pfizer BioNTech. Малка част от тях ще бъдат заделени за хора, на които предстои поставянето на втората доза. Останалото количество ще бъде разпределено между личните лекари и имунизационните кабинети във Варна и областта. Ще бъдат заделени дози за ревакциниране. Директорът на РЗИ Варна, доктор Дочка Михайлова, заяви, че не всички лични лекари ще могат да получат ваксини тази седмица. Още флакони от препарата на Pfizer се очакват да пристигнат след 12 април. Какъв е интересът към ваксините според общопрактикуващите лекари? Вижте. Има интерес към ваксините, определено малко повече към РНК ваксините. Но за сега нямаме получени такива. Само правим списъци. Получили сме от записани около 400 човека, сме получили 40 ваксини до момента на AstraZeneca. А другите ваксини знаем, че се получават, чуваме по телевизията, но не сме получавали. Ако се обадят, отиваме, взимаме ги и правим ваксини. Достатъчно количество ваксини има в РЗИ и Благоевград. Вчера и там са получени 195 флакона на Pfizer, 220 на AstraZeneca и 50 флакона на Moderna. Ваксините ще бъдат разпределени по имунизационните кабинети в областта. Зелен коридор има всеки ден в кабинета на РЗИ и Благоевград, а имунизацията е с AstraZeneca. Директорът доктор Калоян Калоянов обаче каза, че интересът е нисък. Личните лекари също твърдят, че желаещите да се вакцинират са малко. Аз не мога да работя от телефонни обаждания през деня. Докторе, кога ще дойдат от другите ваксини? Хората изчакват. Те 500 човека, дет са записани от тях. Аз съм направил около 100 дози AstraZeneca. Другите чакат другата ваксина. Това е. От РЗИ казаха, че личните лекари ще получат от ваксината на Moderna още тази седмица. Нора, благодаря и на теб за включването. Софийският апелативен съд окончателно прекрати делото срещу бизнесмена Иво Прокопиев за продажбата на мажоритарния дял на Каолин през 2012 година. Проверките не са открили нарушение в дейността на дружеството. Делото се прекратява заради липса на извършено престъпление. Прокопиев беше обвинен в пране на пари заедно с още двама негови съдружници през лятото на 2018. И към коронавируса по света, в Европа затягане и облекчаване на карантинните мерки. Португалия отваря заведенията, които имат открити части и музеите и училищата за начален и среден курс. От днес може да се ходи на фризьор в Дания, но само с вакцинационен паспорт. Испания ускорява процеса по вакциниране, а във Франция Стад Дю Франс ще се превърне в вакцинационен център. В Австрия властите обмислят следващите си действия за справяне с пандемията. В Република Северна Македония от днес ще действа вечерен час. В Индия рекорден брой новозаразени за 24 часа, а от 19 април движението между Австралия и Нова Зеландия ще е възможно без карантина. Следват подробности за американските амбиции за вакцинация по света и препоръки за круизните пътувания. Съединените щати вече имат координатор за глобален отговор на COVID-19. Според Гейл Смит, предизвикателствата в момента са две – овладяване на заразата и работа за превенция и навременна реакция при следваща пандемия. А държавният секретар Антони Блинкен, който представи Смит, заяви, че Вашингтон се ангажира да помогне за вакцинацията в световен мащаб. Доставките на ваксини у нас стават все по-сигурни, затова изучаваме възможностите за споделянето им с други държави. Вярваме, че можем да направим много повече на този фронт. Знам, че много страни молят Съединените щати да направят повече, някои с нарастващо отчаяние заради ситуацията с COVID на местно ниво. Чуваме ви и обещавам да действаме възможно най-бързо. Центровете за контрол и превенция на заболяванията в Съединените щати представиха нови правила за круизните пътувания. Докладите за случаите на възможни инфекции вече ще са ежедневни, а не на седмична база. Тестването на екипажите ще се извършва според моментната ситуация.
Трябва да бъде изготвена стратегия за вакцинирането на всички екипажи и персонала по пристанищата и това е едно от условията за възобновяването на плаването с цел туризъм. Това е първата редакция на документа на агенцията от октомври миналата година. Следващата стъпка ще бъде тестов круиз, за да се види как екипажите на вода и суша се справят с COVID-изискванията. В тези плавания ще участват доброволци, преди на борда на круизните кораби да се качат хора, които са си платили. Кога обаче ще бъде възможно отново да се плава с луксозните лайнери, все още не е ясно. Международният валутен фонд представя днес новия си доклад за световните икономически перспективи и глобалната финансова стабилност. Преди дни управляващият директор на фонда Кристалина Георгиева изрази оптимизъм за икономическия растеж след COVID-кризата. МВФ и Световната банка започнаха вчера годишните си пролетни срещи. Заради пандемията те се провеждат във виртуален формат. В срещите участват финансови министри, банкери, представители на частния сектор и на науката. Междувременно цените на петрола се сринаха с близо 5% при закриването на търговията с нощи. Като причина за спада се посочва решението на организацията на страните износителки на петрол постепенно да увеличи производството от следващия месец. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел пристигат в Анкара за разговори с турския президент Реджеп Ердоган. Те ще обсъдят положението в източното Средиземноморие и отношенията между Европейския съюз и Турция. На последната си видеоконферентна среща на върха, лидерите на 27-те отбелязаха затопляне на отношенията с Анкара. Европейският съюз изрази готовност да сътрудничи с Турция в редица области, като икономиката, справянето с пандемията, климата, борбата с тероризма и визовите въпроси. Брюксел се надява да бъде продължено и споразумението за миграция, по силата на което Анкара е получила 6 милиарда евро от Европейския съюз за спирането на мигрантите и което Турция спря да изпълнява през последната година. От Европейския съюз заявиха, че пътната карта за възобновяване на сътрудничеството зависи от конструктивни действия на Турция. Предсрочни парламентарни избори в Гренландия. Залогът, икономическото възстановяване и независимостта на автономията, част от Дания, с население около 56 000 души. Причината, вотът се смята за референдум за минната промишленост. По данни на Геоложкия институт на Съединените щати, в Гренландия са най-големите неразработени залежи на редки метали в света. До извънредното гласуване се стигна след като коалиционен партньор напусна правителството в знак на несъгласие за голям минен проект, който се предполага, че може да унищожи природата на Гренландия и ще застраши един от основните поминъци – риболова. Социологията дава преднина на партия, която се обяви срещу проекта. Ако тя спечели, минната индустрия вероятно ще промени инвестиционните си планове и ще застраши икономическото съществуване на Гренландия. Десетгодишно момче се удави в напоителен канал в района на Пловдивското село Найденгерово. Момчето си играело там, решило да си измие обувките, подхлъзнало се и паднало. Сигналът е подаден около 17 часа. Веднага на крак се вдигат полиция и пожарна. Местните хора също се включват в издирването, защото каналът е дълъг и дълбок около 5-6 метра. Пожарникарите са открили тялото на детето около час и половина след инцидента. Релефна карта на Земята за незрящи хора е най-новата придобивка в научно-природния модел музей в Пловдив. Макетът на планетата, който представлява идеалната повърхност на глобален океан, може да се види от посетителите в планетариума. Тактилният макет на Земята е изработен от двама запалени любители на астрономията – Йордан Ходжев и Велислав Кертиков. Всъщност това е действителната форма на Земята. Както всички знаем, тя не е абсолютна сфера. Геоида представлява идеалната повърхност на глобален океан, без приливи и отливи, образуван само от гравитацията. Скоро, освен модела на Земята, който е получен от сателитни данни, посетителите ще могат да видят и макети на други планети от Слънчевата система, както и на кометата Чурумов-Герасименко. Първата комета, на която човечеството е осъществило кацане, посредством мисията Розета.
От музея отчитат силен интерес от страна на посетителите. Основно това се дължи на факта, че проведахме така доста интересни и провокативни инициативи. И може би, че голяма част от заведенията, молове и така бяха затворени, така че родителите наблегнаха на по-културните мероприятия. Сред новите експонати на природонаучния музей в Пловдив съвсем скоро ще бъде и препариран черен лешояд. Какво ще видим в спортните новини след минути? Сега ще разберем от Илиян Ненев. Здравей, разкажи ни малко за бронзовия медал в щангите. Да, добър ден. Блестящо представяне на нашите щангисти продължава с този бронзов медал, за който ти казваш. Завоюва го Валентин Генчев в категория до 67 кг. А днес българското участие, разбира се, продължава. Очакваме злато от Божидар Андреев, който има да защитава европейската си титла. И още в спортните новини тримата ни златни медалисти се прибраха с нощи. Това са Стилян Гроздев, Ангел Русев и Надежда Мейн Гуен. Какво казаха те? Очаквайте в спортната емисия след малко. Да, спортните новини след малко. И за финал цъфтящите полета в Карлсбад, Калифорния, отвориха врати за посетители. След като беше затворена близо година заради COVID-кризата, популярната ферма за цветя в града посрещна първите си гости. Радостта е огромна, както за тях, така и за служителите. Усещането е за нормалност, за щастие, за много цвят. Споделят първите си впечатления хората, които пристигат от цяла Калифорния, а и от други щати. Разбира се, мястото е прекрасен фон за снимки и селфита. Запазената марка на тази цветна ферма са лютичетата във всичките им разновидности. Прогнозата за времето винаги е важна. Влади Ковачев ще ни каже сега какво да очакваме тези дни. Здравейте! Уви, ново застудяване и нова валежна обстановка предстои. А, и доста силен вятър. Това е предупредителният жълт код за утре. На места поривите на вятъра ще достига до 80-90 км в час. А в област Бургас има предупреждение и за значителни количества валежи. Подробности след малко в прогноза. Благодаря и на теб. Емисията завърши. Следват, както разбрахте, прогнозата за времето, спортните новини. Приятен ден!